Здравей! Ние сме Иван и Андрей. Ела в София Ивент Център и разбери какви възможности ти предлага България Лонцио. На специални щандове ще можеш да се запознаеш с нашите партньорски компании, където освен кариерна консултация, ще можеш да получиш и съвсем реални оферти за работа. Събитието е безплатно, но местата са ограничени, така че регистрирай се предварително на bulgarialoncio.com. Очакваме те!